Първите двама участници са Десислав и Георги. Ще ви питам от колко години участвате в похода и как започна всичко? Аз участвам от 38-я поход 2023 година. Тази година ти е трета. Тази година ми е втора и спуснал съм една година. Добре. Аз съм от 37-я, тази година ми е трета година, поради причината, че една година пропуснах заради заболявания в кръка. И всичко започна доста добре, като госпожата ми по география реши да ме привика, разбра, че имам хъс, ентусиазъм и реши да ме вземе. Има ли нещо, което се е променило в похода от първото ви участие до сега? Този юбилеен поход се промени много, защото българската армия ни посреща от първия ден. Много по-ентусиазирани са момчетата и организацията е много повече на ниво и става все по-сериозно и по-сериозно. Лично при мен, с всяка изминала година, самата наша група на училище Вапцаров става все по-стегната и по-добре. Другото, което се е променило, вече, както виждате, спим в хотел, не сме на общежитие. Следващото, което е доста по-добра организация от ръководството и това са неща. Има ли някой незабравим спомен от предишните приходи? Това, примерно, колко време прекараш с приятелите си, но с много незабравими моменти. Най-малкото, че изкараме нон-стоп с тях. Спиме заедно всичко и така изживяваме едни от най-добрите си моменти. Незабравими моменти има доста. Един от тях е, че запознавам се с нови хора, различни градове, нови запознанства, нови приятелства. Има симпатични, всякакви хора и много приятно. Колектива е добър на този поход. На ниво е, да. Когато някой нов дойде в вашата група, как му помагате? Гледаме с каквото можем да помогнем, обясняваме му какво трябва и какво не трябва да се прави. Караме ги да слушат нашите преподаватели, организатори. По принцип всеки, който дойде тук, приема похода на сериозно. Може преди това да има някакви колебания, но всеки, щом дойде тук, усеща какво се случва и се отдава на макс. Приветстваме ги с отворени обятия. Всички са плахи в началото, но се пречупват и виждат за какво става въпрос. Не е нещо вау. Или сложно. Да. Добре, и последният въпрос към вас е: какво усещане ви носи финалът на похода? Понякога може да се каже, че е носталгично, защото свършва, но и усещането, че вече сме си при близките и че вече, защото направо тук живота се променя. Разбираме какво имаме в къщите си и какво нямаме и после като се приберем първите дни в къщи, всички удобства и са ни много странни, честно казвам. Трудно се свиква. Финалният ден за мен е хем добър, хем и зле, защото добър е от страната на това, че знаеш, че до година пак си тук, пак се видиш с тези хора. Повечето остават в другите чети. Лошото, което е, че, както каза и Гошо, разделя се, но свиква се. Просто условията са някакси други и изживяването е много добро. Палец нагоре или палец надолу за похода? Палец нагоре. Палец нагоре и не се страхувайте да се запишете в четата на Соло Никола Йонков Вапцаров. Благодаря ви много. Това е Марчин. Марчи, ти коя година подред вече ходиш на поход? Това ми е трета година, която ходя на поход. Добре, а щом 3 години вече ходиш на поход, какво те кара да се връщаш отново и отново? Караме да се връщам самия преход и хората, които съм се запознал през тези години. Добре, а какво усещане носи финалът на похода за теб? Най-много щастие. Защо? Защото там разбирам, че съм успял да свърша самия поход. Успял съм да мина всичките препятствия и също сбогуването с всички там. И най-много как съм се изградил като човек. Да, като човек. Добре.
Благодаря ти, ако искаш нещо да кажеш на хората, които те гледат, някой съвет. Няма какво да се притеснявате от този поход. Някои хора могат да кажат, че е загубене време, други ще кажат, че е супер за тях. Според мен, това е най-хубавото нещо човек да види. Хем да види природата, хем да научи малко за историята, за България и също да направи нови приятелства. Това е най-хубавото за този поход. Аз нямам нищо лошо към него, даже другата година пак ще бъда. И това е добре. Това е, да. Благодаря, Марч. Това е Александър, още един участник от нашата група. Сега ще ти задам няколко въпроса. От колко години участвате в походите и как започна всичко? Участвам 4 години в походите. Започна по желание на госпожа Лиляна Николова да се изявя като част от групата. Какво се е променило в похода от първото ви участие до сега? В началото по-големите отговаряха за мен, в момента аз отговарям за по-малките. И състава постоянно се променя, хората са различни, но винаги сме единни. Има ли трасе или конкретен ден от маршрута, който винаги очаквате с нетърпение? Очаквам втория ден, тази година той се пада третия, понеже спим в този хотел. И не сме на палатки и за момент се връщаме в зоната си на комфорт. Кои са най-незабравимите ви спомени от предишните походи? Най-забравим спомен от предишен поход. Когато съм обикалял с моя приятел Теодор през преходите и никога не ми е било скучно и винаги сме си откривали някакво занимание по пътя му. Какво ви кара да се връщате отново и отново? Постоянството, да повтарям чрез това и е приятно за 4 дена от годината да излезеш от зоната си на комфорт и да изпиташ нещо друго. Усещането да спиш на палатка, възрожденския дух и подобни теми, които съм сигурен, че вече са казани. Помагате ли на новите участници и с какво често им давате съвет? Старая се да съм от помощ, да са в крак с маршируването, да не бъркат текстовете на песните, да ги назичат по-бързо и какво да правим в различни ситуации и главно това е. Когато не могат да се разпънат палатката, да помогна, когато за пръв път са на поход, да им дам някакви насоки, които те имат нужда и винаги съм готов да се обърна срещу тях. Добре, и тогава какво усещане носи в теб краят на това участие? Усещането е едновременно наслада на изминатите дни в труд, в усилия, в умора и също така отделна наслада в това, че е приключило, защото тези 4 дена са малко сън, да спиш на неудобни места и постоянно да си в процес да правиш нещо. Така че нож с две острията, но е приятно. Какво би казал на някой, който се колебае дали да се включи за първи път? Бих казал, че това е незабравимо усещане и заслужава се да се опита поне веднъж в живота, докато си ученик на училище, което участва в походите, възползва се от възможността и се запиши. Това са Александра и Виктория. Сега ще ви задам въпроси. От колко години участвате в похода и как започна всичко? Това не е трета година, в която участвам в похода. При мен започна така, че аз реално знаех за този поход, обаче си нямах никаква представа какво представлява и дали трябва да ходя, дали ще ми хареса. Докато госпожа Лиляна Николова не ме спря в коридорите и ми каза, ти ще бъдеш от похода, понеже аз знам, че тренираш много неща и пък в момента набираме нови походници. По този начин аз отидох на първи поход. Всъщност, аз когато отидох за пръв път там, бях единствената, която не е в клуба Млади възрожденци. Всички други бяха там. И като цяло абсолютно нищо не знаех за това, дори не бях чувала. И когато отидох реално
за първата година. Бях много скептично настроена, обаче се оказа наистина много грешно. Какво се е променило в похода от първото ви участие? Че госпожа Лиляна Никола не е с нас. За първа година. И тази година реално ни е първата юбилейна година, на която сме на поход. С нас е господин Славов, който е наш учител и ръководител за похода. Здравейте! Кое ви мотивира да се включите и в последствие да ръководите похода по стъпката на Таня Войвода? Мотивираме моят характер. Аз харесвам такъв тип дейности, които предизвикват характера. А относно моето участие в похода като ръководител беше благодарение на моят предшественик, госпожа Лиляна Николова. А доволни ли сте от нас като група да ни ръководите? Определено смятам, че се получават доста добри изпълнения по време на преходите и всички участници виждат, че ние сме едни от претендентите за всяко едно място. Добре, втория въпрос е: каква е основната цел на похода? Физическото предизвикателство, патриотичното възпитание или и двете? Основната цел на похода е патриотичното възпитание и отношението на учениците, участници в похода към историята ни. Това е основната причина. Аз смятам, че ползите от самия поход са много повече, тъй като възпитава нравствени качества, волеви и така нататък. Добре, как реагират учениците, когато се включат за пръв път? Кое ги изненадва най-много? Със сигурност всяко начало е малко трудно за новите ученици, но в последствие се справят доста добре. Виждам, че полагат усилия и се получава. Имате ли личен спомен или момент от похода, който никога няма да забравите? Всички моменти са интересни, точно определен любим момент нямам, но може би първия медал, който сме спечелили заедно. А той е? Той беше по-миналата година в Разград отново. И беше второ място, което беше много добро класиране за нас. Добре, какво според вас остава най-силно в съзнанието на младите след приключването на похода? Със сигурност похода променя много отношението на младите към околния свят след похода и те стават различни и това го забелязват дори и техните приятели и роднини. Добре, това бяха моите въпроси. Искате ли да направите някакво обращение към хората, които гледат това? Да ги мотивирате по някакъв начин да се включат с нас? Със сигурност няма да съжаляват, ако опитат. Благодаря ви. Това са Данаил и Иво, участници в похода. Сега ще ви зададем няколко въпроса. Успяхте ли да се сприятелите с други участници и какво е усещането да си част от такава голяма група? Да, успях да се сприятеля с други участници и забравих въпроса. И какво е усещането? Усещането е невероятно. Не успях да се сприятеля с други хора и усещането е много. Добре. Смятате ли да участвате отново до година? Да. Да, със сигурност. Какво бихте разказали на приятелите или близките за преживяването? Че е уникално. Всичко хубаво, което преживя. Какво означава за вас лично този поход? Само предизвикателство или нещо повече? Нещо повече. Нещо повече. И за накрая сме приготвили една изненада. Това е доцент доктор Николай Тодоров. Сега ще ви зададем няколко въпроса. Кой исторически период или събитие ви е най-интересен и защо? Най-интересният, този, който аз работя по принцип, е българите в Османската империя. Защо? Защото един много грешно разбран период, един период, в който българите имат много стереотипи в главите си и който изисква познаването на езика на Османската империя, т.е. османотурски език, който аз владея. Има ли по-ценен или малко познат период от българската история, който според вас заслужава повече внимание? Именно османския период е един такъв период. По принцип ценен период
всички са ценни. Няма по-малко ценни и повече ценни периоди. Има по-малко разбрани и по-разбрани, по-ясни периоди, където има много извори, много информация и такива, в които сме длъжни да гадаем дори. Кой исторически персонаж, български или световен, ви е най-впечатлил и защо? Ами това най-вероятно няма да прозвучи много патриотично, но моят любим персонаж е османския султан Махмуд II, защото това е един султан, който коренно променя Османската империя и дава възможност на българите да станат от поданици граждани. Ако можете да се върнете в една епоха от историята и да я изследвате от първо лице, коя бихте избрали вие? Тук вече нямаше да бъде Османската империя, а ще да бъде 20-30-те години в България, може би хронологическите рамки от 9-юнския преврат 23-та година до 46-та и 7-та година, освен ако комунистите 44-та не ме бяха ликвидирали след 9 септември или това държи да го оставите в записа в последствие, или след 44-та, ако не ме бяха ликвидирали, да ме бяха пратили на лагер. Добре, и последен въпрос. Какво е мястото на емоциите и личната преценка в работата с исторически източници? Човешкият фактор е много важен при работата с източници, но всеки съвестен историк има възможност да бъде максимално обективен. В момента няма рамки, няма тоталитарна власт, която налага догма в историята. Ти имаш пълното право да бъдеш 100% обективен, ако си професионалист, си познаеш достатъчно добре изборите. Добре, благодарим. И аз ви благодаря. Слънце или дъжд по терена? Слънце. Дъжд. Слънце. И аз съм за слънце. Дъжд по терена. Слънце. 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 Дъжд. Дъжд. Дъжд по терена. Маратонки или туристически обувки? Туристически обувки. Маратон. Маратонки. Туристически обувки. Туристически обувки. Туристическа обувка. Маратонки. Туристически обувки. Туристически. Маратонки. Ходене в група или самостоятелно темпо? Група. Група. Ходен с група. Винаги ходене в група. И аз съм на този принцип. Няма шанс. В група. В група. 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 В група. Самостоятелно. Снимка за спомен или момент без телефон? Снимка за спомен. Момент без телефон. И двете изживявания са добри. Момент без телефон. Снимка. Снимка за спомен. Снимка за спомен. Момент без телефон. Снимка за спомен. Пеене по пътя или пълна тишина? Пеене по пътя. Пеене по пътя. Пеене по пътя. Пълна тишина. Пеене. Пеене задължително. Пълна тишина. Пеене по пътя. Пълна тишина. Това сме ние. Аз съм Дарина. Аз съм Ростислава. И съжаляваме за смяната на обстановката, но това е похода. Ние седим на едно място, обикаляме, посещаваме села, почитаме паметници. Всичко, както виждате, отзад в момента имаме почивка и се забавляват, играят волейбол, има запознанства, забавно е, весело е, има много голямо преживяване, чувства, емоции, всичко. Това, че излизаш от зоната си на комфорт, те привлича тук, за да може да видиш на какво си способен и на какво не. Не дай да се страхуваш, а ела. Ние ще те чакаме. Ай сега един добър парад, да ги смачкаме, да поканим кои сме ни. 1, 2, 3, във